Здравейте, приятели! В първия ми клип ще ви покажа изразходени продукти за месец юли и август. Ще разделя клипа на 2 части, за да може да го кача по-бързо. Първо започвам с BU. Това е душ гелче, което всъщност не съм изхабила напълно, но го харесвам, не задържа миризмата си, но пък освежава още докато сте в банята. Мирише хубаво и да. Другия душ гел, който изхвърляме, е този на Tesco. Шауър гел с зехтин. Ето. Този е 250 мл. Не ухае много добре, не задържа миризмата си, няма да повторя покупката. Другият е този на Palmolive Delicate Care, не знам защо не фокусира. Ето. Това всъщност е душ мляко, аз така го използвах. Това е с батейн, 250 мл също. Хубаво е, но ще се окупя с друг аромат. Така. Следващото нещо е този шампуан на Schwarzkopf Schauma. Този за бъйдисана коса. И тук отлепих. Ползвахме го с майка ми. Хубав е, задържа миризмата си и да, хареса ми. Това е единственият продукт на Schwarzkopf, който ми харесва. От серията Taft абсолютно нищо не ми харесва, между другото. Другия продукт, който въобще не ми хареса, това е на Garnier Fructis Oil Repair 3. Въобще не ми харесва този продукт, не знам. Повече никога няма да си го купя, дори има още в него. 250 мл е. И повече няма да си купя никакъв шампуан Garnier. Последният продукт, който ще покажа в този видеоклип, е този на Palmolive Naturals 2 в 1 Hydra Balance. Много харесвам този шампуан. Дори може да се каже, че го обожавам, че ще повторя покупката си. От Palmolive са много хубави, задържат миризмата си, но не за дълго. Просто точно този с праскова много ми хареса. Този е 350 мл. И да, в момента ползвам други два. И ако искате да видите грижа за косата, просто пишете долу в коментарите. Останете с втора част. Чао!